Японките водят Испания. Славя. По телефон от Брюксел малко преди днешното състезание. Тръгвайки за Брюксел, всички знаехме какво ни очаква. Така че класацията до момента не е изненада за нас. По-скоро изненадата дойде днес, рано сутринта, когато на Мария Петрова още веднъж беше снижена оценката на въже. Без, разбира се, да бъдат попитани съдиите в комисията за композиция. Отначало беше дадено обяснение, че се снижава оценката с 3 десети, тъй като Мария Петрова не е завършила съчетанието си с музика. След това, след разглеждане на видеозаписа, се оказа, че това не е вярно и може би заради това жури Дапел дава обяснение, че оценката е снижена поради липса на рискове. Разбира се, обяснението е твърде наивно, защото в най-лошия случай трябва да бъде снижението максимум с 2 десети. Разбира се, и тези обяснения не изненадват никого, тъй като миналата година в Атина бяхме свидетели поне 5-6 пъти на подобни снижавания на оценките. Разбира се, разглежда се под лупа само изпълнението и композицията на българските състезателки и на никой друг. Но аз мисля, че ако момичетата издържат и този път, следващата година, те наистина ще получат това, което заслужават, тъй като има съществени промени и в техническата комисия по художествена гимнастика към ФИК. Надявам се и днес да играят силно децата. Бих се радвала, защото все пак по-друго е, когато се види тяхното изпълнение, а ощетяването да го оставим на съвестта на съдиите.